видят. Къде е колата? Кола, кола с таксиста прибираме. Айде, да здраве, отиваме при паметчето да много нямаме на Созопол. Айде! Айде, чакат на всички пари! Вела го на принци, бе! Въобще има кой си я празнират! Айде, давай всички! Айде! Ще закъснем! Мише, чакайте, ела го принци! Давай, те, моля! Айде! Нищо ти виждаш ли нещо? Нищо не виждаш. На, виждаш ли сега? Де са всички? Как ги им 10? Да, давайте! Като оставаш паркинга, те ще чакат!